Melanie Productions и Magic Film представят Дан Хагерти и Ян Майкъл Винсент във филма "Отвлечените". В останалите роли Ракел Бянка, Деби Рочан, Дона Джейсън, Николас Бучерт, Джин Леерт и Лоуренс Кинг в ролята на Върн. Оператор Дани Новак. Музика Роналд Вайс. Сценаристи Бун Колинс, Линдзи Борн. Режисьор Бун Колинс. Видя ли това, Мария? Видя ли орела горе? Тя нищо не чува. Да видим дали ще можем да я събудим. Катива. Усещаш ли планинския въздух, Мария? Да, прекрасен е. Сега можем ли да затворим прозореца? Да. Не можехме ли да се срещнем в някое цивилизовано място, като Женева? Миналата година бяхме в Женева. Тази година беше мой ред да избирам и аз избрах дивата природа. Невероятно. Господи, ама че идиот. Този джип да ти се струва познат? Със сигурност. Какво ще обичате? Може ли да заредите? Да проверя ли маслото? Разбира се. Чий е онзи джип? Влезе вътре. Може би трябва да си поговорим за правилата на движение по пътищата. Извинете, имате ли туалетна? Да, ето там. Благодаря. Добър ден, дами. Вие ли сте собственик на онази кола? Да. Брат Алън. Да си спомняте да сте заминавали червена кола преди малко. Може би. Обикновено подминавам повечето неща на пътя си. Такъв ми е характерът. Заради това ли карате като идиот? Това не е ли малко остро? За малко да ни избутате от пътя.
Маневрата беше изключително глупава. Наистина не съм искал да ви плаша. Просто обичам да карам бързо. Какво друго да кажа? Можете да кажете, че съжалявате, задето за малко ни убихте. Искрено моля за извинение. Чувствам се ужасно. Извинението се приема. Явно сте дошли на екскурзия. Мога да ви предложа най-красивата гледка. Искате ли да ви кача на моя хеликоптер и да видите от Оров поглед страната на Бога? А мога ли да ви попитам, какво правите тук с хеликоптер? Ловувам Какво ловувате? всичко, което се движи. Не намирам убиването на беззащитни животни за забавно, господин Алън. Извинете. Опитвам се да се държа приятелски. Вие трябва да сте Джо Еванс. Разбрах, че знаете доста за планинските кози. Парите у вас ли са? От врата за краката, а? Харесвате ми. Още ли се тровиш с тези гадости? Имам нужда от канцерогени. Опитай да изненадаш сама себе си. Аз съм пристрастена. Добре? Това ли е? Да. Горският човек отвлече момиче. 24,50. Това наблизо ли се е случило? Да. Едно от най-големите неща, които са се случвали тук. Духът му ходи на лов из планините. Чий дух? Ловци също не се върнаха оттам. Никой вече не ги видя. Не се притеснявайте. Майка ми обича да плаши туристите. Пожелавам ви приятно прекарване. Благодаря. Извинете. Господин Алън ни покани на разходка с хеликоптер. Няма ли да е забавно? Вече обсъдихме това. Довиждане, господин Алън. Хайде, Мария, качваме се. Хайде. Довиждане, господин Алън. Жалко. Дано пак да се видим. Адиос. Джо Еванс, какво те води пак насам? Да спечеля малко пари. Какво ще искаш, Джо? Кутия патрони 308. Ти си наистина желан гост. Колко години минаха? 5-6? Хората са любопитни. Любопитни за такива неща, Джо. Не исках да те обидя. Патроните са... От мен са патроните, Джо. Езеро Хармони, национален парк, извън сезона затворен.
Вуаля, момичета. Да. Тук е. Не е ли чудесно да дойдем сред природата? Идеята беше страхотна. Не, Мария, нали няма да вземеш и това? Ти имаш фотоапарата си, а аз музиката. Не се притеснявай. Ще откраднем батериите, докато спи, нали? Чух всичко. На последния курс по издържливост бях най-добрата. От 22 души само 3 стигнахме до финала. Между курсовете по издържливост, алпинизъм, ориентиране, ски и Ингрид, какво правиш за удоволствие? Някакво предизвикателство? Какво да кажа? Да ставам рано сутрин е достатъчно голямо предизвикателство за мен. Чакай, виж. Виж. Ей, къде сте? Къде сте? Шерън? Ингрид? Къде отидохте? Защо ме оставяте? Внимавай и не изоставай. Чакай, чакай, чакай. Не можем ли да починем малко? Уморена съм до смърт. Почивка? Та ние току-що тръгнахме, Мария. Ще взема това. Поне ще ти стане по-леко. Внимателно. Моля ви. Ингрид, той май се опитва да каже нещо. Аз съм горския на парка. Откъде да сме сигурни? Откъде да сме сигурни? В джоба ми. Боже, той наистина е горски. Първо би трябвало да ни се представите. Съжалявам, че ви стреснах.
Треснал, изкарахте ни акъла. Трябва да внимавате, когато се приближавате до някого. Казвам се Джек Уебстър. Здравейте, аз съм Шерън. Аз съм Мария. Не очаквах да видя никого тук. Сезонът свърши. Запътили сме се към езерото Хармони. То е на около четвърт миля нагоре по пътя. Ще се радвам да ви придружа до там. Мисля, че и сами ще се справим. Това е най-малкото, което мога да направя. Задето така ви оплаши. Всъщност, ние ви дължим извинение. Съжалявам за очилата. Много съжалявам. Ако искате да ни покажете пътя, да вървим. Хайде. Езерото ще ви хареса. Истинска красота е. Толкова е хубаво, че все още има хора, които се грижат за планината. Аз съм само един горски. Все пак, хубаво е, че има някой наоколо. Господи, красиво е! Струваше ли си усилията, Мария? Да, красиво е. Има хубаво равно място за палатката ви. Ако ви трябва нещо, моята палатка е наблизо. Ще ни чуете, ако видим мечки или нещо подобно. Не се бойте от това. По това време на годината няма много мечки. Слава Богу. Приятно прекарване. Пазете се, Джек. Чао, Джек. Мария, сега по-добре ли се чувстваш, като има мъж наблизо? Като си има предвид, че почти съсипа семейния му живот, можеше да кажеш поне довиждане. Добре де, лошо постъпих. Той сега се чувства по-зле от теб. Така че имаше чудесна малка част от мен и чудесна малка част от Ерик. И водехме чудесен малък живот. Докато открих, че има чудесна малка връзка. Чудесен малък плъх. Защо се ожени за такъв човек, за такъв плъх? Защо? Обичам животните. Трябва сега да си намериш ново животно. Може би вълк?
Какво правиш? Време е да общувам с природата. Някой да има тепе? Тепе? Тоалет папир. Ето, Добре. пази си главата. Внимавай да не дойде мечка или дух. Изчезнаха ловците, никой не ги видя. Ингрид, знаеш ли, това за мен не е просто поредната ни среща. Правите ме толкова щастлива. Чувствам се в безопасност. Вие ми давате сила. Ти си силна. Ингрид, ти ли си правиш шеги? Чу ли нещо? Не. Шерън? Ей, Шерън, добре ли си? Къде отиваш? Веднага се връщам. Какво правиш? Къде тръгна с това? Чакай ме да се върна. Ингрид, плашиш ме. Шерън? Ей, Шерън! Момичета, ако искате да ме оплашите, успяхте.
Ей! Аз съм. Джек. Добре ли сте там? Ей! Имате хубави неща. Харесвам хубавите неща. Май не сте от тук, а? Аз съм от Италия. Моите приятелки заедно учихме в Швейцария. Трябва да внимаваме. Разбирате за какво говоря, нали? Не. Така ли? Слушай. Какво чуваш? Какво чуваш? Птици. Птици и животни. Какво правят те? Чифтосват се. Всяко едно животно в гората, с изключение на мен. Какво ще кажете за това, а? Сега коя ще бъде? Как ще стане? Изборът на жена е голямо нещо в живота на мъжа. Тръгнахме. Нищо не радва сърцето ми така, както началото на лова. Неповторимо чувство, нали, Джо? Предполагам, нали ти плащаш? За мен в това има повече адреналин, отколкото да сключиш сделка за $1 000 000. Защо прави това?
Ингрид. Добре, развържи ми ръцете. Хайде. Този човек ще ни убие. Едно от нас трябва да го убие. Не бих могла. Ето го идва. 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 Чака ни дълъг път. Не изоставайте. По-добре се научи да си пазиш краката. Щупен глезен тук може да означава смърт. Какво ще правиш с нас? Може би ще ви задържа и трите. Като за разплод. Или пък ще взема само едната, зависи. Някоя от вас да е била омъжена? Аз. Бракувана стока. Но знаеш ли какво? Поне имаш опит. Хората знаят, че сме тръгнали. Ще дойдат да ни търсят. Обадихме се в полицията, когато идвахме. Пусни ни да си вървим. На никого нищо няма да кажем. Все едно, че нищо никога не се е случвало. Тук никой няма да ни намери. Познавам всяка долина и всяка птича курешка, паднала на земята. Къде ни водиш? Там. Горе, където живеят боговете. Моля те, може ли да починем? Не мога да продължа нататък. Не сте толкова силни, а? Ей, ти, бракуваната стока, как се казваш? Шерън. Шерън. Гледай ме, когато говоря с теб. Ти си различна. Как се казваш? Мария. Мария. Приличаш на човек, който никога не е работил и един ден. Лесно ти е било. Но миришеш добре. Наистина добре. Наистина. Ще трябва да направим състезание. Битка. Да видим коя ще ми принадлежи. Това е добра идея. Ами малко стриптиз? Да. Това всъщност искаш да видиш, нали? Цици и задници. Да, така е. Готов съм. Коя от вас ще бъде първа? Аз ще почна първа. Питах ли те как се казваш? Ингрид. Ингрид Уайнхарт. Искаш малко да си поиграеш, а? Нали, Ингрид? Ако имам публика, ти ли си моята публика? Да. Малко музика.
в онази раница. Отвържи ми ръцете. Ако обичаш. Как иначе ще се събличам? Не си мисли, че ще ме измамиш. Не съм толкова глупава. Натисни средния бутон. Хайде, покажи ги, маце. Така. Добре, ще изкараме зимата. Покажи ги. Как е представлението? Коя ще е следващата? Има фотоапарат в раницата. Хайде, снимай. Така се прави. Хайде. Снимай. Да, така се прави. Хайде. Снимка. Снимка. Снимай, хайде. Така, Ингрид, така. Не мърдай. Мислиш се за много умна, а? Да, ще те убия, нищожество. Кого наричаш така? Ще е много лесно да пръсна первезният ти мозък. Едва ли? Не, няма никакви патрони. Ще ти изкоремя като гадно прасе, каквото си. Защо? Страхуваш ли се да се биеш като истински мъж? Да се страхувам ли? Да. Хайде, бий се като истински мъж. Млъкни. Просто млъкни. Да, страхуваш се от честна борба. Давай, Ингрид, давай. Хайде. Давай, Ингрид, удари го. Хайде. Хайде, Ингрид. Давай, давай. Удари го, хайде. Бягай, Ингрид, бягай. Мъртва си, кучко. Бягай, бягай, Ингрид. Бягай. Тичай. Слизайте. Би трябвало да ти пръсна мозъка.
Краят на националния парк. Аз живея от другата страна. Първо ти. Да не се подхлъзнеш. Опасно е. По-бавно. По-бавно. Давай по-бавно. Мария! Давай, продължавай. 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 Шерън, ела, дай да те развържа. Мария добре плува. Сигурно се е спасила. Да, само че ръцете й са вързани. Вземи това. Ще ни потрябва. Хайде. Мария? Сигурно беше онази кучка. Не се тревожи. Зараства ми бързо. Виж, стъпки. Мария! 4 крака са. Значи още е при него. Трябва да извикаме помощ. Не. Сами трябва да я спасим. Хайде. Не, Ингрид. Трябва ни помощ. Трябва да я спасим преди да я нарани. Не можем да се справим сами. Можем и ще се справим. Трябва. Ингрид, страх ме. Знам. Но не можем да я изоставим. Не можем. Не можем. Хайде, дай ми раницата си. Виждаш ли какви рога? Добре, красавецо. Идваме.
Мислех, че искаш да ловуваш диви кози. Да подмина такава награда. Видя ли рогата му? Истински шампион. Сезонът за тях свърши. Нещо не виждам лесничея. А това нещо не вдига никакъв шум. На мен това не ми харесва. Кой ще разбере по дяволите? Хайде, направи си труда. Не ми харесва това. Имам лошо предчувствие. Ето го. Това е той. По дяволите не бяхме се оговаряли така. Ще има още 5000 арки за теб. Гледай сега. Лош изстрел. Ти само го рани. Не ми харесва как започна тая работа. Но трябва да я довършим. Тръгнал е към Дъждовната гора. Ей, Джо! Джо, нека аз да го гръмна. Ти пропусна своя шанс. Стори ми си идеален изстрел. Нито звук. Трябваше аз да стрелям. Ти пропусна своя шанс. Аз го довърших. Така виждам нещата. И двамата го застреляхме. Хубава глава. Занеси я в хеликоптера. Чакай малко. Кажи колко от месото ще искаш. Вземи няколко парчета за довечера. Нека другото остане за вълците. Винаги е мразил лова на трофеи. Моля те, пусни ме да ида с тях. Нищо няма да им кажа. Татко. Това твой баща ли? Последния път, когато се видяхме, се опита да ме убие. Чаках този миг от дълго време. Да го срещна отново. Той мисли, че съм мъртъв. Но греши. Той има правото да знае, че си още жив. Нали е твой баща? След като ме простреля,
Изпълзях по скалата и се спуснах по реката. Излекувах се. Измамих го. Измамих всички. Аз не умрях. Аз не умрях. Ние трябва да му кажем. Ние ли? Какво е това ние? Ти си моя. Моля те, пусни ме да тръгна с баща ти. Не. Да не си посмяла да ме удариш. Никога. Никога. Чудесно от страна на баща ми, че ни остави вечеря. Искаш ли? Това е най-вкусното. Ингрид. Ингрид. Трябва да спра. Трябва да почина малко. Трябва да вървим, докато е светло. Откъде знаеш дали вървим в правилна посока? Той каза, че живее на високия връх. Ей там. Това е пътят. Сега ще се спуснем. Дръж здраво въжето и не прави глупости. Бързо. Леко и бързо. Слизай полека. По-жилава си, отколкото мислех. Радвам се, че се избавихме от онези двете. Особено от онази кучка. Теб първа избрах, така или иначе. Струваш ми се добра майка. Защото аз искам няколко деца да тичат наоколо. Трябва да се опознаем. Как се казваш? Върн. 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 Хубаво име. Аз съм Мария. Марколини. Зодия близнаци съм. Ти коя зодия си? Свали тия дрехи. Ако ми кажеш кога си роден, мога да науча малко повече неща за теб. Свали тия градски дрехи и няма да те нараня. Близнаците са единствената двойствена зодия в зодиака, затова хората ме смятат за малко луда. Защото в мен наистина има двама души. И двамата италианци.
Ако ми кажеш кога си роден, ще мога да науча повече неща за теб. Изчисти раната ми. Гладна ли си? Да. Тогава ще те нахраня. Той сигурно смята, че сме се върнали за помощ и това ни дава предимството на изненадата. Разбираш ли? Толкова съм изморена, че не мога да мисля за предимства. И на това място можем да прекараме нощта. Ще продължим преследването с първите лъчи. Преследване? Говориш така, като че става дума за някаква игра. Може би всички ще умрем, Ингрид. Това не е игра, Шерън. Това е реалността. Цял живот тренирахме за предизвикателства като това и сега трябва всяка от нас да покаже най-добрите си възможности. Хайде. Всичко ще се оправи. Остави ме. Вкусно е. Благодаря. Бях гладна. Била ли си някога с мъж? Бях сгодена за известно време. Годеникът ми. Годеникът ми и аз. Значи отговорът е да. Искам да ми разкажеш за първия път. Да ми разкажеш всичко. И не ме лъжи, защото ще разбера. Казваше се... Антонио Карусо. Беше в Италия.
Живееше близо до нашата лятна вила. Ходихме да плуваме. Беше края на лятото. Имахме малко вино. Той беше толкова мил и нежен. Въздухът беше сладък. Обича го. Той просто го направи или първо те попита? Нямаше нужда да ме пита. Да, аз го обичах. Позволила си му да ти има просто така? Бяхме изпълнени с толкова много любов. Курва! Същата като майка ми. Ето, сложи това. Не искам да виждам курвенското ти лице. Моля те, не исках да те ядосам. Знаеш ли, това е любимото ми време от деня. Имахме страхотен лов. Настанихме се тук, при Господа. Двама мъже, които знаят за какво става дума. Ако знаех за какво ще става дума, нямаше да съм тук на лов за глави за богаташите. Това ще ти кажа. Стига знаеш, че не говорим за това. Става дума за преследването. За двобоя между теб и животното. За уважението към животното. Не разбрах това. Така ли уважаваш животните? Като закачаш главите им на стената. Знаеш, че не говоря за това. Хубаво щеше да стане, ако изведнъж всички животни в парка бъдат избити. Тогава ловците ще трябва да се съберат и да подпишат съглашение да се стрелят взаимно. Какво ще кажеш? Нека имат за трофей и няколко човешки глави. Да, харесва ми идеята. Аз мога да убия човек. Ами ти, Джо? Би ли могъл да убиеш човек? Да, мога да си го представя. Идвам ти един ден на гости и виждам човешки глави по стената. Целите украсени и сложени в рамки. Голяма красота. Просто ще си висят там. С глупави гримаси по лицата. Нещо като твоята.
Благодаря. Искам да ти дам още една възможност. Искам да ти бъда приятел. Не, моля те, върни. Не толкова бързо. Бавно и нежно върни. Жената го обича по този начин. Жената харесва това, когато познава мъжа. Първо трябва да станем приятели. Няма нужда да ставаме приятели. Ти си моя. Моля те, върни. Имаме много време. Много време. Завинаги, нали? Завинаги. Лошо постъпваш. Можех да те имам. Не си мисли, че нещо с мен не е наред. Можех да те имам. Всичко с теб е наред, Върн. Ти просто имаш нужда от приятел. Добро утро. Тък му исках да подишам чист въздух. Тук по него има много. Да, така е. Може би ще ме разведеш наоколо. Можем поне да се опознаваме. Можеш да ми покажеш какво правиш тук. Какво искаш да кажеш? Откъде вземам храна ли? Да, да, това е едно добро начало. Ингрид. Ingrid? Ингрид.
Ингрид, толкова се радвам, че си тук. Помислих, че си ме изоставила. Сега знам какво да правя. Трябва да мисля като него. Хванах нашата закуска. Браво! Риба! Да, почистих я. Слушай, Ингрид, може би трябва да накладем огън и някой ще ни забележи. Не, те ще ни видят. И ще загубим елемента на изненадата. Какво е това, Ингрид? Това е самолет. Ингрид, хайде, спасени сме. Хеликоптер. Ей! Чакай! Насам. Помощ! Помощ! Не! Божичко, не! Можеше да ми помогнеш, Ингрид. След като не видяха теб, ме ли щяха да видят? По дяволите. Дивите кози. Те живеят тук, високо в планините, с мен. Ние си поделяме тази планина. Те изглеждат тук толкова свободни. Не са останали много. Избили са ги. Татко казваше, че живеели тук с боговете. Но аз не съм виждал тук горе никакъв бог. Защо не говори с баща си, когато го видя? Ти не си първата жена, която имам тук. Имах една и преди. Татко я отведе. Каза, че това, което правя, е лошо. Само защото исках да имам семейство. Много е хубаво да искаш да имаш семейство. Но трябва да го правиш по различен начин. Ти си привлекателен мъж. Сигурна съм, че можеш да имаш много жени, които да искат да се омъжат за теб. А ти? Аз ли? Жената има нужда от време. Може би, когато се опознаем, когато се научим да се уважаваме взаимно, всичко е възможно. Наистина много го искам. Върн, имай търпение. Виж колко е красиво тук. Това е мястото. Не. Не. Да. Не може да бъде. Най-хубавите рога, които съм виждал от години, Джо. Бяха някъде тук. Да ги вземем. Чакай, чакай. Какво има? Не мога да ти
позволя да го направиш. Дали си мръднал? Не, направих грешка. Не искам да имам нищо общо с това. Ще ти върна парите. Тук съм за едно единствено нещо. Главата. И ще я получа. Казах не. Хайде, големия мъж. Ела да видим какво можеш. Ето идвам. Казах ти. Сделката си е сделка. Той още диша. Здравей, татко. Остани с него. Ще се върна след малко, татко. Какво беше това? Не знам. Джо! Джо, ако ти си направил това, ще те убия. Кълна се в Бога, ще те убия. Едно движение и си мъртъв. Как се чувстваш? Под прицела на някого, ловецо на глави. Не знам кой си, човече. Ей, момчета, да поговорим лице в лице. Ти уби една от козите ми. Хвана ме. Не знаех, че са твои, човече. Не знаех, че принадлежат на някого. Ако се съгласиш да говорим очи в очи, може би ще се разберем да ти платя. Ще платиш с живота си.
Здравей, бракувана стока. Пусни копието, кучко. Хвърли го. Знаеш ли, момичетата трябваше да ти вземат свободата, докато ти имаше шанс. Особено ти, кучко, защото сега ще умреш. Не, няма, сине. Да видим кой е тук. Изненадан ли си да ме видиш, татко? Обичам те, синко. Мария ми каза всичко. Моля те, хвърли това нещо. Тя каза ли ти, че ще те убия? Аз вече съм мъртъв, сине. Умрях, когато ти умря. Измамих всички. Успях! Обичам те, сине. Този път ще намерим помощ. Моля те, вярвай ми. Този път ще го направим заедно. Нали? Дай ми арбалета. Моля те. Да. Ще ти го дам, тате. Синко. Поздрави, мама. Пада. Синко. Толкова се радвам, че получих още една възможност. Хайде, кучко. Да видим колко те бива. Да, ти ще умреш. Не! Не! Как ти се струва за бракувана стока? Да го довършим. Да го довършим. Бутайте. Не. Бутайте. Сине. Пусни ме. Гледахте Отвлечените, представен от Magic Film. Превод Русица Райчева. Текста четоха артистите Татяна Петрова, Ася Братанова, Борис Чернев, Светозар Кокаланов. Тон режисьор Добромир Чочов.